Бягай! Бягай! Оле! Нямам стамина. Бегай. А! Само селя имам ти. Гей, как... То що го ди... Let me down! Let me down! Можем да го въртим. Можем да го въртим, чакай. Къде съм от четка убийства, които ма въртят само така. Десен. Тук някой да мога ми види пола, брат, че едно ме изпита колата извънземни. Да. Пъхай му главата в келифа, тука. Това връщате в училище, не. Отваряйте! Виж! Дай в другия, отваряй другия келиф. Отваряй втория, брат. Оп, ай сега е негов телефон. Ай ти! Жив съм! Айде сега. Оп. Съм бил, брат. Пуско направил, брат. Да му убиса. Да. Сега ще го крафнем его. Жив съм, бе! Лошо. О, шит, О, майка ти дай ба! Опа, what the fuck? Кого чум? Кого чум тука? Брат, Аз съм жив, чакам от половин час да дойде камиона. къде си, бе? Камиона, той е идеята. Миро, за те. Брат, В камиона. къде си? Под пейката. What? Не, тапако. Къде са другите? Чул съм някакъв глас като Оби-Лан, брат. Къде? Да, бе, че, брат. Ти каза така съм бе. Че ме изплаши нещастника. Бай. Трябва да го цели с тях. Той не знае. Те ще огръмат и него. Оле! Той ще направи нещо между другото. Експлодира, брат. Не ми става нищо. Уби го? Брат, убий го, бе! Не. А, не. Не го убий, брат. Гули, рам. 100% ще е след тунела. Да. Там е. Не, че прокарвайте. О, Какво бе? само те чух, брат. Само... О, Бегай, бегай. Оле, то с О, помпа. шит, дядката стреля, бягай! Дърче се и напил, брат. Да, Дърче се и напил. Майко. Call of Duty Compact. Намерих. Седем! Чакай. Има Да не влизаме вече. Откъде излиза? Стига, бе, брат, как мине, бе? Хуй. Ехе. Ихе. Как ли ти?
Come. This is done for you. Какъвто скъпана. Вие бри. Май е такъв. Викат А, чакай, другите. Спи се. Правете го. Брат, ватафа, кома правите, бе? Дала. Ай, Оле. кой ни фугли бомба, е? Брат, какво става? Ай, сте сме ни правили. Живее, ето. Горчете сега, е. Оле. Ай, вземете купчето. Не, остави Мо- кучето за следващото. Мога ми вземеш хуя. Тоест часовник му взе едната му дома. Ама купчето е трудно за местене и то ще го направи в пари, просто да вземем купчето сега. И хуя ми е труден за местене. Ключката е топа. Той май изгуби меча сега, знаете. Що е, меча не иде там, бе? На пода е, на пода е. Там е веча. Аз как тръгва да бяга като котърбек към него. Аз като да веднага да отива за меча. Респект. Фащай. Аз като on command. Взимайте пушката, с нас някой да върви на Фридес. Аха. Я стой мирен. Аз като полицай към циганин. Него брате натискащи енергии. Аз ми се надупил. Чакай, не мога. Стой, бе, не съм на коня. С ключката на тук, вече стойте. Какво прави ти, бе, брат? Брат, кого гръмна, бе? Как гръмна, бе? Абе, куклата просто... Еми, Май пак няма меч. Нищо, А. не кусайте ме, брате. Чак, вратичката. абе, Антония, ти бам майката в устата. Сега. Момент, стоп. Пусни го, пусни го, пусни го, пусни го, пусни го! Ама дигни го, е! Пусни го, ма дигни го. Пусни го, дигни го. Дигни стак, дай разбира, урещите се. Ме не оцелих. Враче. Не оцелих. Не оцелих, брат. Стана някак, стана, май. Стана, брат, fuck it, we ball, we take Fuck it, we ball. okay. Айде! Не, там трябва да. Последно там го видях. Момо, не го ли видя? Как пребяга? Брат, завъртай тук, надявам се, го да и там някъде. Ела ти бе, страхлив. Нали джапанки имаше и бягаш. Моле! Брат, там е оня с лазера. Помагай. Децата са горе на горния етаж. Момка, разбира се, че ще знайде децата. Никой не го видя спокойно. Дали? Това май не беше единствената надежда да се легнем по-рано. Bull white man. Умирам! Пазете се, че той пак струва.